на чудесна Илияна. Панеа ди Джут. Правиш, бе, тя идва към тебе, ти стоиш и не знаеш какво да направиш и я оставиш. Ами, тук основното ти как? Ти не скочиш и няма как да стане. Си ли дигнеш краката, тая топка няма как да излети. Наслужи я бързо, много бързо отскочи и си направи. Бързо трябва да станеш във формата на скок. Последната ти фаза на скока трябва да ти е бърза. Ти както и да бързаш крака ти като дойде тук, как да излети? Той крак, крак трябва да е с много голяма сила, за да може да излети топка. Направи ми го само това, Мих. Бързо. Бързо и много бърза форма. Форма. Стоп и хоп! А, така. Впечатляващо. Откъде ги знаеш ти неща? Ами знам ги. Така съм си се родила. Не, шегувам знаеш, се. Гледам... Разбира се, че ми как няма да ги знам? Целият ми живот премина в залите по художествена гимнастика. Дали ги знаеш от опита ти, нали, още като дете, като състезателка по-нататък или после някакси си ги осмисляла, осъзнавала? Ами виж, във всяко нещо, според мен, както и в художествената гимнастика, има еволюция. Гимнастиката ни много еволюира. Това е един много, много сложен елемент, който когато аз съм играла, никой не го е правил. Но така техниката и усета към уредите е един и същи. В миналото и сега, и когато имаш техниката на уреда, не е трудно да научиш състезателката. И когато имаш познанията, не е трудно да научиш състезателката. Това наистина е един много рискован. Какво искаш да постигнеш? Аз тия кадри съм ги гледал много пъти. И още наживо, като ги снимахме, ми стана много интересно. Нали? Докъде ти е амбицията и за какво? Ами какво искам да постигна? Искам, първо, много е важно да си науча гимнастичките да станат състезатели, да разбират това, което правят. Защото ако успея да го направят това, няма да имаме проблеми да показваме композициите си в най-добър вид, така както го направихме в Монпелие. Да бъда наистина един добър педагог, да предам така целия си опит, знания, които имам. Второ, искам да по някакъв начин да успея в световен мащаб, в световната художествена гимнастика, да покажа, че независимо от този изключително ограничаващ ни нов правилник, който до голяма степен не дава шанс на творчеството и потенциала на състезатели и треньори, има вратички и възможности да покажеш една гимнастика, която да развълнува зрителя. Защото наистина сега ни е малко математическа гимнастиката, но аз мисля, че има вратичка, има шанс и това е другото, което искам да направя. И третото, всъщност първото, е което до много голяма степен успях, не само аз, въобще екипа ми и момичетата, да върнем гимнастиката българската там, където е мястото и да покажем, че нашата школа е жива, не само жива, че е най-зрелищната, най-силната и така школата, която най-много се харесва по света. Ти от каква възраст ги хващаш тези момичета? Само извинявай да кажа, шапката ми падна, като гледах тия деца как играят. Като се върна, изключително впечатлен от записа, трябва да призна и каза, тази жена е страшна. Да, наистина. Ми благодаря ти, да, ти още там изрази. Спомням си, че още там се впечатли от това, което правиме. Дано сме те направили наш фен. Амбиция. Фен е гарантирам. Технология на подготовка, координация, нали, гледахте как... Значи, се опитваш сериозно, да възпиташ някакво чувство за отговорност от едната към всичко. Това е много сложно. Това е възпитание. Това не е значи, просто... Съвсем сериозно ви казвам, че първо ние се намираме в един такъв период въобще в живота ни на всички, които живееме. Не само в тая държава, в този момент от историята на човечеството. Т.е. имам предвид
моралните ценности, изобщо ценностната система на хората, много е трудно. Това едно време, това беше държавна политика, вреше и кипеше по всички стадиони, зали, тепихи и така нататък. Спорта се изливаха буквално средства, имаше материална база, имаше всичко. Аз съм минала по този път и го знам. Сега е много трудно. Първо отворен света към всички наши деца и много трудно можеш да мотивираш едно младо момиче да стои в залата по 8 часа, да не яде, да тренира един спорт, който е много труден и понякога носи не само една ужасна умора на цялото тяло, но и много травми. И това, което се иска от мене в момента е много сложно, защото аз трябва да бъда един страхотен педагог, психолог, освен треньор. Възпитавам ги, не ги карам, не ги, опитвам се да не ги манипулирам, а да ги накарам истински да оценят и да обичат това, което правят. Защото само тогава наистина може да постигнем голям успех. И мисля, че в много голяма степен, въпреки че само от ще стане 2 години и половина съм с тези момичета, това бяха децата на България. Хубави и лоши, това бяха. Нямах го този огромен избор, който имаше на времето. С тях съм работила неща, които се работят в подготвителните групи при 5-6 годишните. Страшно много липса на техника, на отделни качества. Обаче пък така успях много да ги запала и да ги привлека към каузата да възвърнем художествената българска художествена гимнастика. Те как се държат с тебе? И как се отнасят към много тебе? Много имат си респекта, който нормално трябва да го има. В същото време знам, че много ми вярват, много ме обичат, истински ме обичат. Не се притесняват от мене. Умея го това нещо, да накарам хората, хем да, състезателите, хем да имат респекта, хем да ми се доверяват, защото това е много важно, аз да знам тяхното емоционално състояние. Много често ми доверяват неща, в крайна сметка, те по-голяма част прекарват с мене повече, отколкото с собствените си родители и понякога съм им и така близък човек, с който си казват така най-личните преживявания. Да. Налага се понякога да им бъда много добър приятел. Така че един много, много интересен, вълнуващ процес в момента изживявам. Никога не съм вярвала, че толкова много ще... В началото го смятах за мой дълг, че съм длъжна да дам моите познания, защото гимнастиката наистина отиваше в една друга посока. Знанията, които съм получила от моите треньори, по някакъв начин да се опитам да съхраня школата. Сега вече изпитвам огромно удоволствие да го правя и така много се надявам и вярвам, че някой от тях ще продължи тая традиция, защото си успял тогава, когато не след тебе всичко се е сринало. Ти си много добър тебе... пример, нали, цялото от началото до края, нали, сбъднатата реализация. Обаче се чудихме със съсед, защо едно време футболистите ходеха с гимнастички, а сега ходят с манекенки и чалга певици? Ами защото не се прави толкова голяма реклама на гимнастиката, колкото беше едно време. Сега модерните са чалга певиците, манекенките. Аз бих казала, че моите момичета не само не отстъпват, а са в пъти по, бих казала, красиви, защото те сега са много ръстови, не както беше на времето. Те са над 1,75 м всичките. Някои от тях много добре пеят. Ма ние ги видяхме, много хубави момичета. Да, наистина са хубави момичета, но това е... Менталитетно са много различни от чалгаджийките, нали? Естествено. Това е различно възпитание. Са по-различни от това поколение футболисти в известен смисъл. Ами категорично, поколение и поколение. Едва ли е само манекенки футболисти, това си е цяло едно поколение. Всички ние от това поколение някак си можехме да разграничаваме качественото от некачественото, истинското от повърхностното и стойностното по-скоро от повърхностното, така че въпрос на избор, всеки си носи кръста, всеки си избира пътя. След като сме демокрация, няма да съдиме кой с кой ходи. Избора си е техен. Не, аз мисля, че това, което ти каза в началото за стойностите, че едно време за футболистите е било важно да вкарва голове. Сега гледахме мъжът и преди няколко седмици в една телевизия, той каза за някакви фантастични премии, кажи ти, за един футболист, който както като вземе 200 хиляди преди всъщност което да е квалификация, да. И той какво каза? След това трябва да го накарам в дупница да играе за 500 лева, как да стане. Точно така. Естествено, има неща. Наско е си едно богатство за футбола и му е ясен целият процес и не случайно постигна най-големите успехи в историята в новото време, в клубния футбол. Просто защото във всяка една сфера, и в спорта, и в футбола, и във всяка една сфера в България, това може би, което изпуснахме във времето и в годините и
което не се оцени, че тогава се разчиташе, независимо от... значи аз да направя едно уточнение, че аз съм абсолютен антикомунист, въпреки че съм една от галениците на онова време, златните момичета, но по онова време властимащите умееха и търсеха кадърните хора на всички постове и даваха шанс. Сега не е така. Сега в по-голяма степен на много ключови места, в важни, различни, сериозни сфери в обществения живот са хора с много комплекси, хора без необходимия капацитет и професионализъм, без необходимия интелект и затова сме на това ниво навсякъде. Държава няма да противоречим. Той Стоичков такива точно ги има понякога право в десятката. Така че и това го е казал... Това мами ли те, между другото, да се замислиш за политика? За политика? Да, защото ти формулираш една... формулираш политическа теза. Не мисля, че съм... знаеш ли, убедена съм, че бих могла да се справя в областта, в която съм много силна. Даже и в някоя друга бих могла да се справя по-добре. Я съм сигурна в момента. Да, сега в момента го казвам. Но принципно не съм верния им и правилния им човек, защото аз наистина ще искам да върша нещо. Не бих могла да... Ще искам да правя нещата така, както смятам, че са правилни, редни. Убедена съм, че имам необходимите възможности, капацитет и потенциал, за който казах преди малко. Но истината е, че откакто има политика и свят светува, хората, които... са на такива места, трябва да бъдат послушни, трябва да бъдат изпълнители. Това не би ме... Бих могла и това да бъда. Бих могла. Не. Значи аз съм човек, който страшно бързо се ориентира в обстановката. Мога от най-големия си враг да направя приятел. Умея ги тия неща, защото съм израснала сред такива хора. Но ценностната ми система и характер ми не биха го позволили, пък и не бих се чувствала удобно в кожата си по този начин. Така че, ако допреди няколко години, може би, така вярвах и исках, че бих могла да направя нещо, сега наистина осъзнах, че, особено откакто станах треньор и обляках ханцога, защото аз съм и президент на клуб, и съм била вице-президент, абсолютно ясно мога да разгранича това да дефилирам в разкошния си вид и да облека ханцога, и да правя нещо, което е много трудно, много стойностно и е истинското. Фактически тази работа на треньор в залата още повече ме насочи по моя си правилен път. Това е моята истина за правилния път. За нещото. Да. Най-лесно мога да бъда началник и го умея много. Умея да работя с хора, умея да правя компромис, умея да усещам, да предусещам, да правя нещата, но тръпката адреналина въобще не е това от нещо, което е трудно, тежко. Всички бягат от него, защото е много неблагодарно, а мене това истински ме привлича и там се чувствам много добре. Какво си мислиш за Възкресението? Ами за Възкресението си мисля, че както в буквалния смисъл аз вярвам в него, в истинския му смисъл, във Възкресението Христово, смятам, че всеки един човек на този ден би могъл да се обърне към себе си и да направи така, че да възкреси душата си, живота си, пак стигаме до морала си. Може би много често повтарям тази дума, но начинът, по който живеем и всичко, което ни се случва, не само на мен, а на всички хора, които се сблъскваме, нали, с проблемите ежедневните, наистина има един страхотен упадък на морала и на ценностната система. Възкресението на ценностната система. Мисля, че това е един празник, който ние трябва страшно да съхраним, да възпитаваме децата си, да истински, истински да вникнеме в него, истински да му се отдадеме, да се вслушаме в миналото, в изначалното и в настоящето. Четохме за теб, че ти обичаш такава литература, духовна. Как стана това? Ами, аз мисля, че човек си го носи. Ами, това, което помня, че в много-много ранна детска възраст, преди още може би съм била 4-5 годишна, ходих с баба ми на Илин ден, винаги в църква, защото съм Илияна. Да. И знаех цялата история за свети Илия, защото тя е като приказка тогава, попа я разказваше. И след това не бих казала, че съм възпитавана в семейство, което са били силно вярващи и сме ходили на църква. Не, само на Илин ден ходих на църква и на Велик ден. Ама би ли казала, обаче, че имаш два живота? Ние от нещата, които четохме там в
в 30-те ти години ти се е случвало нещо, ти си решила... Ти разказваш, че преосмисляш по някакъв начин и се променеш. Ами аз мисля, че с течение на времето и с годините всеки човек, той може би има не два, може би има 3-4 живота, в зависимост от възкресението му личното. Значи аз едното си възкресение го почувствах на 20 години, когато се отказах от гимнастиката и се омъжих за Наско, ожених за Наско и и така започна един съвсем нов етап в моя живот. Всичко беше различно. След това на 34 някъде, 33-34 години, така много сериозен физически и духовен катарзис, много силен, много сериозен проблем имах здравословен. Започнах по един начин много различен да живея. Обърнах се към себе си, започнах много да наблюдавам себе си, защото се оказа, че твърде малко познавам себе си и твърде много работа имам със себе си, със собствените си така недостатъци, страсти, емоции, качества, чувства. И това до ден днешен, смятайте колко много работа имам за себе си, че до ден днешен се занимавам с това. Сама ли го правиш това? Помогна? Сама ли го правиш? Абсолютно сама. Сама. Това ми помогна да се науча да приемам хората такива, каквито са, да не ме дразнат. Понякога се дразна, разбира се, което е съвсем нормално и естествено, но научих се да не се сърдя. Сега това много смешно ми звучи, някой да се разсърди на някой. И това ме научи много лесно да... Коренно се промени живота ми. Спрях да пуша, спрях да пия кафе, спрях... Не, че съм била някаква алкохоличка, но си обичах да си пивам алкохол. Много така... спрях месото за известно време и сега пак си ям месо. Едно тотално възкресение, духовно и физическо, в контекста на празника, нали, възкресението. Така че... след 45-6 години и сега тук някъде от 2 години отново чувствам един така много сериозен прилив на енергия. Аз мисля, че възрастта, във всяка една възраст по някакъв начин възкресява човека, стига той да иска. И много важно всъщност, може би не при всеки би могло да се получи, то си зависи от желанието на самия човек. Много важно е по коя пътека ще тръгнеш и кое ще избереш в живота си. Защото има един много по-лесен път. Но при всички случаи той не води до това вътрешно удовлетворение и до това тази осъщественост, която може да почувства човек, ако избере по-верния път, истинския. Ти ли си по-силният човек или Наско? Ние сме много различни. Значи аз се притежавам според мен качествата, които трябва да притежава една жена, която трябва да пази, да съхранява, да закриля и да семейството, мъжът е този, който той е много силен като съпруг, като баща, като личност, като мъж. Изобщо, мисля, че никога не съм се замислила кой е по-силен от двамата. Защото казват, че жените някакси на стрес повече устоят, на някакви кризи такива. А в този смисъл, значи в този смисъл аз съм категорична от последните няколко години. Винаги съм давала превес на мъжете. Въобще аз много харесвам наистина патриархалния свят и мъжете и смятам, че аз никога не съм харесвала битката за еманципацията на жената в този вид. Жената трябва да си жена и тя пак може да си бъде на своя трон до мъжа и да се чувства страшно комфортно. Не е необходимо да изземва някакви мъжки такива нали, качества. Но тук от няколко години събитията, които ми се случват, така много рязко промениха отношението ми по отношение, т.е. мнението ми за това, кой е по-силният пол. Категорично жената. Категорично жената, защото това е света на мъжете. Те са разглезените, те са обгрижваните. Първо ги гледат майките им, след това ги отглеждат жените им. Права слушай. Съпругите им. Разговора тръгна в неудобна неизгодна позиция. Да, да. Все пак сме две на едно. Трябваше да има някой да ти помага тук. Така че, без да се сърдят мъжете, те го знаят много добре. Аз мисля, че това е как точно търся най-подходящата дума? Изначалното нещото, с което са създадени мъжът и жената.
изначално жената е създадена, за да е по-силна. Не случайно, поради тази причина, Бог се е избилил и е дал по-силната физика на мъжа, дали да се чувстват и те малко по-форумно правни. И пак казвам, че аз съм за патриархалния свят, нали? Да не се разбере погрешно моето отношение. Ами тук ще благодарим. Страхотна си още веднъж, да кажем. Благодаря. И ние стискаме палци всичко, което правиш. Благодаря ви много. Това е един много хубав, добър патриотизъм, нали, това, което ти правиш. И не да... гледаме да си закачаме портрети, ами да вярваме в това, което... Аз в това отношение съм твърде ретро, аз съм болезнен патриот. При мен това е просто някакво болесно състояние, въпреки че хората се подиграват вече на едно такова нещо, аз съм болезнен патриот. Те хората се подиграват заради карикатурите, като там атаки и всякакви подобни, и затова се подиграват. Иначе затова ги насочваме в правилата посока. Нищо лошо няма в патриотизма. Да, стискаме ти палци. Благодаря.